Политическа партия КОД създаде своя структура в Видинска област. На учредителното събрание присъстваха 50 делегати. За председател на новата областна организация бе избрана Красимира Елисеева, а за нейни заместници Майя Димитрова и Георги Митков. Днес във Видин се основа, учреди партия КОД Видин. Искам да ви представя ръководството на партията. Аз съм председател, Майя и Гого са заместник-председатели. Изключително доволна съм, че все пак, въпреки летния период, успяхме да се съберем. Залата беше тясна за всички, които имаха желание, наши симпатизанти, които имаха желание да участват, да видят, че тази партия съществува в града. И мисля, че все повече ще набираме сили. Искам да благодаря на доктор Москов, на нашия председател и разбира се на Ники, който подготви всичко, за да може да се случи това събитие. Ние сме тук, за да покажем на дясно мислещите хора, че над 30 години на прехода не са загубено обществено и политическо време, заяви лидерът на партия КОД, доктор Петър Москов. Има достатъчно хора, които са готови да облекат отново бронята и да си спомнят за какво българската десница след 1989 година се основа, какви бяха нейните цели, какво от тях е неизпълнено и да го зададем като дневен ред. Казал съм го и преди, КОД е огънчето, КОД е надеждата, че целите и, ако щете, чистотата, с която тръгнахме преди толкова години, е запазена още в хората и в политическото и представителство. За видим първата битка, в която ще участва и КОД, и много хора от дясната общност, които не принадлежат формално на организацията, но целта на КОД е да бъде средище. Не забравяйте, че КОД разкодирано означава обединение на десницата. Първата битка на тази общност ще бъде на местните избори. Ние ще направим нужното да имаме силно представителство, което да покаже на хората, че различни карашъци, различни споразумения, които се базират не на принципи, а на конюнктура, трябва да имат своята алтернатива. И за Бога, че дясното, което означава да се скъса с миналото, което означава да държим на семейните и християнските ценности, което означава да освободим предприемаческата инициатива от оковите на червената олигархия и което означава ясно геополитическа ориентация на България, има собственото си представителство. Според устава на партията, определянето на кандидатите за кметове и общински съветници за предстоящите местни избори е задача и право изцяло на регионалните организации. Не очаквайте от нас в момента да ви кажем кандидатурата, но имаме амбицията идеологически ясната, идеологически принципната десница да има своя различна кандидатура, своя различна листа за общински съветници, за кметове на малки населени места в общината, за да покажем, че има и друг път. Искам да благодаря на всички, които застанаха зад мен, които ме припознаха и разбира се, без един лидер нищо не може да се случи. Лидера на КОД, доктор Петър Москов, умее да вдъхновява, умее да винаги да взема решения и точно за това ние сме толкова много, въпреки че той каза, че качеството, да, може да сме много и пак да сме качествени. И разбира се, винаги ще намираме подкрепа в негово лице, в националното ръководство на КОД. Радвам се, че днес успяхме да учредим партията и заедно с приятелите, с ръководството, разбира се, смятам, че ще се справим добре. Предстои областната структура на политическа партия КОД във Видин да вземе решение дали ще издигне свои кандидатури за кметове във всичките 11 общини от областта.
Временна организация на движението по околовръстния път на град Видин ще намали рисковете от катастрофи, свързани с трафика към Дунав мост 2. Това решение бе взето на работна среща при министър-председателя Николай Денков по една от приоритетните теми на правителството, а именно безопасността по пътищата. Идеята е в тъмната част на денонощието да бъде затворена едната лента на околовръстното шосе на Видин и в нея да се организира временният престой на тежкотоварните автомобили. Мярката ще бъде приложена в рамките на летните месеци, когато движението към Дунав мост между България и Румъния е особено интензивно. До реалното изпълнение на проекта на място за трафика ще следят екипи на МВР, подпомагани от Изпълнителна агенция Автомобилна администрация и Националното тол управление. До края на месец септември тази година ще бъдат изградени физически разделителни линии между посоките на движение в пътните участъци с повишена концентрация на пътно-транспортни произшествия. Те са избрани от Агенция Пътна инфраструктура. По график продължава и така наречения всеобхватен контрол на пътищата, в който участват 6 институции. В рамките на последния месец той е реализиран на територията на 14 области на страната. Информацията от съвместните проверки предстои да бъде обобщена и анализирана. Въз основа на изводите от нея ще се вземат допълнителни мерки за превенция и безопасност. Късно вечерта в събота, след залез слънце, започна мащабна обработка на зелените площи против комари. Техниката на фирмата изпълнител, с която община Видин има сключен договор, бе ситуирана около крепостта Баба Вида. Там бяха подготвени разтворите и бе направена необходимата подготовка преди началото на акцията. Тази вечер стартира най-голямата обработка срещу имаго на комари, която някога е правена на територията на България. Стартира от област Видин, като с 7 генератора за топла и студена аерозол ще бъдат третирани 28, ако не ме лъжи паметта, населени места на територията на областта. 4 общини ще бъдат засегнати от Брегово до Димово, през ново село, Видин. Ружинци ще попадне в обработките срещу Ларгово. Това, което е важно да се знае, което много държа да ви кажа всъщност, е, че третиране от въздуха такова, каквото очакват хората от преди 20, 30, 40 години, е абсолютно забранено да се прави на първо място. И на второ място е изключително неефективно. Целта на аерозола, който генерира тези специални генератори за аерозол, да се различават от тези, с които се обработват срещу кърлежи, срещу бързи и прочее, е да попадне на местата, където насекомите се крият и да хване тези, които са в летеж. За това го правим сега късно вечерта, след залез слънце, защото сега са най-активни комарите. Обработката, която ще извършим утре сутринта авиационно, се прави с ларвицид. Ларвицидът влияе на ларвите на комарите, третират се техни биотопи. Това са места с застоели води, блата, разливи на река и прочее, а не с течаща вода. По този начин предпазваме и пчелите. В неделната сутрин, непосредствено след изгрев слънце, бе направено и пръскане от въздуха с самолети на селскостопанската авиация, които излетяха от пистата на някогашното летище край село Иново. В тази връзка Симеон Петров поясни. Там, където не са урбанизирани територии, над населените места, абсолютно забранено да се пръска с каквито и да било химични вещества и смеси. Това са места заблатени по поречието на Дунава и навътре по поречието на реките, разливи, блата и други места, където има застояла вода. Обработката срещу комари се извършва под надзора на Българската агенция по безопасност на храните. По време на наземното опушване Симеон Петров посъветва гражданите следното. Препоръчвам тази вечер, колкото и да е неприятно заради високите температури, да затворят прозорците си, тъй като препаратът се смесва с разтворител дизелово гориво и миризмата му не е особено приятна. Все пак сигурен съм, че жителите на Видин са свикнали с подобни обработки, тъй като те се извършват редовно. Все пак тази вечер ще е малко по-шумно, ще има малко повече дим, тъй като генераторите произвеждат такъв, и съветвам просто да затворят прозорците, ако това е невъзможно. Припомняме, че заради увеличената популация на комарите тази година и закъснението на третирането срещу тях, поради дъждовната пролет, правителството отпусна 2 милиона и 500 хиляди лева допълнителни средства за паралелна обработка по земя и въздух, което е най-ефикасният способ. За целта се използват одобрени биоцидни препарати, които не са опасни за здравето на хората и гръбначните животни.
За шофьори, седнали зад волана след употреба на наркотични вещества, съобщават от прес-центъра на областна дирекция на МВР в Видин. В полицейският арест за срок до 24 часа е задържан 33-годишен жител на ловешкото село Славяни. На 14 юли около 22.30 часа по улица Редута в Видин полицейски служители спрели за проверка лек автомобил с видинска регистрация. При тестване с техническо средство пробата на водача е реагирала положително на бензодиазепин. Мъжът е дал проба за медицинско изследване в Центъра за спешна медицинска помощ. На 16 юли, малко след 14.30 часа в край Дунавския град, при извършена проверка на лек автомобил с спонтанска регистрация, полицаите установили, че 19-годишен видинчанин е седнал зад волана след употреба на наркотични вещества, което е установено с техническо средство. Пробите отчели наличие на амфетамин. Мъжът е дал проби за медицинско изследване. Същият е задържан в районното управление в Видин за срок до 24 часа. И по двата случая са образувани досъдебни производства. Отново в неделния ден, малко след 19 часа, в близост до бензиностанция в областния град, униформени спрели за проверка лек автомобил, управляван от 31-годишна видинчанка. При тестването и с техническо средство пробата реагирала положително на канабис. Жената е отказала проба за медицинско изследване в Центъра за спешна медицинска помощ в Видин. Тя също е задържана в районното управление за срок до 24 часа, като по случая е образувано бързо производство. От прес-центъра съобщават, че през последното денонощие полицейските служители са реагирали на 35 сигнала, като 7 от тях са за нарушаване на нощната тишина. При осъществяване на контролната си дейност те са проверили над 110 лица и близо 100 моторни превозни средства. За констатираните нарушения са съставени 15 акта и 10 фиша. Във видинското село Дружба отбелязаха традиционния събор с богата празнична програма, която премина под надслов Петров ден, ден на плодородието. Организатори бяха кметството и местното читалище Постоянство 1927. Специални гости бяха секретарят на община Видин Емилиан Енчев, председателят на общинския съвет Геннади Велков и кметът на град Дунавци Димчо Скорчев. От името на кмета на Видин Цветан Ценков бе поднесен поздравителен адрес. Нека и занапред има много хубави поводи да се събирате с близките и приятелите си, а в домовете ви да има щастие и разбирателство. Почитайте българските обичаи и християнските ценности и се гордейте с родното си място, се отбелязва в адреса. Присъстващите бяха поздравени и от кметския наместник Иванка Цветанова и председателят на читалището Жасмина Маринова. На сцената се изявиха самодейни певчески и танцови състави от населените места от региона. Всички участници получиха грамоти и сувенири за спомен. Във видинското село Майор Озоново също отбелязаха Петров ден по стар стил, както и храмовия празник на църквата Свети Петър и Павел. Кметството и местното читалище Пробуда 1901 бяха подготвили празнична програма. Тържеството бе уважено от Юлиана Димитрова, директор на Общински културен институт Дунав. Тя поднесе на кметския наместник на селото Станислав Георгиев поздравителен адрес от името на кмета на общината Цветан Ценков. Последваха изпълнения на състави от областта. Предстои провеждането на най-големия международен събор на Балканите на прохода Кадъбулас при селата Салаш, Република България и Ново Корито, Република Сърбия. Той ще се проведе в дните от 21 до 23 юли тази година. По традиция съборът се отбелязва всяка година в предпоследната събота и неделя на месец юли. Годината на основаване на събора е 1925 и се свързва с свети великомъченик Прокопий. До началото на 60-те години провеждането му е ежегодно. След прекъсване през 2002 година той отново е възстановен. Организатори на най-големия международен събор на Балканите са от българска страна община Белоградчик, а от сръбска община Княжевец. На официална среща между представителите на смесената българо-сръбска комисия бе подписан протокол за провеждането на събора. На последваща среща пък са уточнени всички организационни въпроси около проявата. Предстои провеждането на традиционния такъв един от даже най-големия
събор между Република България и Република Сърбия и именно той е на Кадабоас. Подготовката върви нормално, имаме още няколко дена до окончателно приключване, защото ангажиментите на общината там по подготовка са доста голями. Окосяване на огромно количество ливади, прокарване на водопроводи, на ел мрежи и така нататък. Но подготовката върви нормално. На 21 юли, петък от 13 до 23 часа, границата ще бъде отворена. Това е свободно преминаване на граждани на двете републики през границата, без никакви формалности, проверки и така нататък. А същинската част на събора е в събота на 22 юли. От 10 часа имаме церемония по тържествено отваряне на границата с полагане на цветя на паметника, букети, венци. След това, разбира се, започва официалната част и към от 11 часа празничен водосвет, слово на кмета на Бълбачи, кмета на Княжевец и евентуално някой от гостите, който пожелае. И от към 12 часа започва музикалната програма, културно-музикалната програма с много български самодейни състави от много краища на Северо-Западна България. Около 150 участника ще има в тези самодейни състави. Имаме и сръбско участие на техни танцови състави, преди всичко оркестър. Така че програмата е достатъчно пълна, а от 20 часа на фолк дивата Рени ще изнесе своя концерт и това ще продължи до 24 часа. 24 часа вече затваряме границата. А на големите и просторни поляни до граничната бръста отново ще бъдат разположени много търговци, които ще предлагат разнообразна стока. В неделя отново се отваря в 10 часа до 23 часа, но разбира се, неделя по-силно е до обед. След обяд вече търговците се изнасят. Много масово присъствие на търговци там. Между другото, това е до важните неща, които се случват на този панаир. Освен, че се виждат стари приятели, близки, роднини, знаем как е разделена България в тази част. И така, че има много българи, живеещи в Сърбия с родови наследства и така нататък. Има известна търговийка дребна, която се извършва. Има посещение на българи на сръбските бирари, сърби идват на българските бирари. Въобще един сериозен обмен между хората, който силно се желае. Присъствието е многолюдно. Статистиката показва, доколкото може да бъде верна, че няколко хиляди човека посещават този панаир през тези дни. Освен изпълнение на състави от двете държави, в програмата на събора е включена и изложба на традиционна кухня. На 29 и 30 юни 2023 година в конферентния център на областна администрация Видин се проведе финален форум по проект Възобновяема енергия за интелигентен растеж и защитена околна среда. На събитието присъстваха над 60 души, представители на бизнеса, НПО сектора, граждани и представители на различни институции. Основна цел на проекта е увеличаване на капацитета и повишаване на информираността по въпроси, свързани с възобновяемите енергийни източници. Водещ партньор по проекта е Видинската търговско-промишлена палата. Партньор от Сърбия е Регионална агенция за развитие на Източна Сърбия. Участниците във форума бяха приветствани от заместник областният управител Шишман Чалушев и от името на община Видин от заместник кмета по европейски политики и инвестиции госпожа Десислава Тодорова. По време на форума се представиха постигнатите резултати по проекта. Аудиторията се запозна с добри практики от двете страни на границата в сферата на възобновяемите енергийни източници, както и обсъди и одобри разработените в рамките на проекта препоръки за въвеждане на възобновяема енергия в региона на Видин-Зайчар.